Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Сутринта, аз съм Роман Йовчев. Здравейте! Президентът на Украина Володимир Зеленски пристига днес в България. Посещението по покана на Министерския съвет. До момента посещението на Зеленски зад граница се пазят в пълна конфиденциалност до последния момент. Основната цел на визитите зад граница е осигуряване на военна помощ за Украина. България ще бъде третата държава, която украинският президент посещава на източния фланг на НАТО след Полша и Финландия. А преди минути премиерът Николай Денков потвърди, че Зеленски идва в България и заяви, че е говорил с президента Румен Радев за визитата на украинския президент. Денков отговаря във Фейсбук на въпроси на граждани на първия месец от работата на правителството. Да, се обадих на президента и казах, ще идва президента Зеленски, така че имайте го предвид, решете дали ще се видите с него. Ето това е начина да се търси конструктивен диалог. От другата страна не винаги беше така. Но виждам известно успокояване през последните 1-2 седмици. Надявам се това да продължи. България няма нужда от междуинституционални войни. Има нужда от успокояване и аз виждам своята роля в, винаги в това отношение да се опитвам да успокоя нещата. Четирима души са загинали при ракетна атака срещу украинския град Лвов. При нападанието била поразена жилищна сграда. Нанесени са щети на 60 апартамента и 50 автомобила. В Телеграм украинският президент Володимир Зеленски заяви, че ще има отговор и той ще бъде осезаем. В нощното си обращение Зеленски изрази надежда, че темата за общата сигурност на Европа ще наделее на срещата на върха във Вилнюс, която ще се проведе следващата седмица. Той заяви, че на заседанието на щаба е била обсъдена сигурността на стратегическите съоръжения и атомните централи. И увери, че Киев е в максимален контакт с партньорите си, за да гарантира, че няма да има недостиг на информация за ситуацията в Запорожката атомна електроцентрала. Ще има увеличение на заплатите на служителите в Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Това заяви в деня започва ресорния министър Андрей Цеков. За ДНСК и то управлението се предвижда ръстът да е около 20%. Това е една от мерките за борбата с корупцията и системата, допълни Цеков. Там наистина има хроничен проблем с заплащането на хората, както в то управлението, така и в ДНСК. И то най-вече касае хората, които са на терен. Инспекторите, които следва да проверяват незаконните строежи или пък служителите на то управлението, които трябва да следят дали се изпълняват, дали се плащат тол такси или дали автомобилите карат с винетки. Тези хора работят на заплати от между 900 и 1100 лева. Разбира се, тук логично възниква въпроса как очакваме да е ефективен един такъв служител. Той не може да осигури минимума, екзистенциалния минимум за съществуване на семейството му. На този фон няма пари за служителите в МВР. Полицаи и пожарникари и днес излязоха на протест пред районните управления и пожарни в извънработно време с искане за увеличение на заплатите им. Те не са доволни от проекта бюджета, в който не се предвижда никакъв ръст на доходите им и настояват за поне 10% увеличение. Основното трудово възнаграждение на полицаите и пожарникарите е около 1300 лева. Освен за увеличение на заплатите, синдикатите настояват и за реформа в сектора. Напомните, че униформите им са стари, некачествени и трудно издържат дори един сезон. Вчера министърът на вътрешните работи подкрепи исканията им и добави, че се водят разговори с финансовото министерство. Финансовият министър Асен Василев обаче отговори, че увеличение на заплатите в сектора тази година няма да има. От синдикатите се заканиха, че ако не бъдат чути, ще организират национален протест между двете четения на бюджета в парламента. Недостатъчно количество на нови защитни униформи. Хората работят с стари неща от преди 10 години. Няма нови униформи, както се казва, молбата ни към нашето ръководство, нали? Те са съпричастни към нас, но очакваме Министерството на финансите да
отпусне средства, с които да бъдат закупени. Напрежението е натрупано и то се неутрализира само понякога епизодично, но въпреки това остава доста на високо ниво. Полицаите нямат реална перспектива за кариерно развитие, няма яснота за бъдещето твърде често. Висшият съдебен съвет решава да спре ли процедурата за избор на нов главен прокурор. Предложението е внесено от правосъдния министър Атанас Славов. Той се мотивира с допуснатото от Конституционния съд искане на бившия главен прокурор Иван Гешев да бъдат обявени за противоконституционни няколко разпоредби от НПК, сред които и тази, с която мнозинството за избор и освобождаване на обвинител номер 1 беше намалено от 17 на 13 гласа. Искане е да се спре избора на наследник на Гешев дойде и от парламента. Декларация, подкрепена вчера от правната комисия ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС. Призоваха Висшия съдебен съвет да изчака приемането на готвените конституционни промени. След тъжегата в началото на седмицата, проливни дъждове предизвикаха наводнение в Южна Румъния. Само за 2 часа нивото на река Прахова се покачи рязко и тя преля, наводнявайки основни пътища. 2 влака бяха блокирани от свлачища. Наложи се пътниците да бъдат транспортирани с автобуси. Лошото време ще се задържи в Южна Румъния и през следващите часове. Прогнозите са за дъждове, бури и градушки. Испанският град Памплона отново заживява в ритъма на празника Сан-Фермин. От днес до 14 юли по тесните улички любители на силните усещания ще се надбягват с бикове. Традиционно състезанията завършват с пиршества и зрелищни кориди. В Памплона се събраха и противници на коридите, които настояват да се сложи край на забавленията с бикове. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg. Вижте след секунди прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Гледайте и обедната емисия по Светел нас в 12. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.